Здравейте! Това е клана Ари, влизайте. 5 човека са. За втори път правя клип да влизате в този клан. Влизайте, за сега си влезе само 5 човека. Единия го направих първия, защото е арена 7, Данилевка. А пък другия се пише като мен, дето е арена 6. Той в момента е до мен. Хайде, ще направим една атака и ще приключим видеото. Не бъде много дълго. Аз мисля, че френдли. Ще те чукам. Иска курче. Ей, паткана. Сега ще ме убива окелята, момъче. Пусни принца е тук и долу. Чакай, бе. Умира. Не бързай. Сега ще пуснем едно бомбарче. Ей, патканът. Как ще избяга това умрял бейби драгон? Гледай, защо ще ми наточи демидж. Де бе, бъко? Чакаме сега принца. Чакаме 9 еликсир. Валкирия и принц. Ще направи скелет. Де бе, буклука. Може. Сега пусна. Бомба. Тя ще ми направят на демидж. Даже му ми обрутнат. Ай, давам колата. О, принца. Пак ще бутнеш. Мага! What the fuck? Това трябва да го сложиш на снимка. Да го сложа. Мисля, като видят видеото. Да. Точно ще прецака е тук. Рип. Ама принца не умря. Ще ми вземе тази кола. Или пак няма да вземе. Вижте се. Ама, за какво ви пуснах това? Давай, го. Ще умира. О май гаш. Пускай скелетен да му е да. Пускай се бомбера. Тук. Виж къде си пусна варела. Идиота. Не изи, върши. Не е баш изи. Бих ми готов. Мърсъл. О май гаш, силвър чест. И това беше видеото. Надявам се, че първи е харесал. Абонирайте се, лайкнете, коментирайте и влизайте в клана, най-важното. И до скоро.